Маца, не ми оставя нищо друго, освен ти пожелал успех. Заповядай качество пасасьора. Дами и господа, изпращаме страхотната Милена Маркова Маца, за да я посрещаме на сцената като джазмена и човекът глас Луис Армстронг. Дами и господа, посрещнем краля на джаза Луис Армстронг! Браво, Ваше Величество! Феноменален! Луис Армстронг, дами и господа! Страшен глас! И страшен тен! Сигурно сте го фанали от Адамовия плаж Бургас. Или по-скоро на Ебене, защото това е Маца, дами и господа! Гласувайте за Маца на 17405 на всички мобилни оператори. Неузнаваема си, Маца, неузнаваема си. Ако трябва да сме честни, ти нямаш шансове за голямата награда. Само бургази сме тук, аз ти и Рафи, но и това няма да помогне. Кажи обаче, какво спечели от това шоу? Спечелих много. Това шоу беше едно огромно предизвикателство за мен, защото за първи път в моята професионална кариера аз се сблъсквам с имитации. Така че вече мога да кажа, че и това го мога. Благодарим, благодарим. Маца, дами и господа. Да чуем и журито. Първият Рафи. Още един голям талант от Бургас. Днеска наистина сме се събрали бургазли доста. И то други няма. Ма арменците сте повече. В момента ти в журито... Ти се разчекнеш между Бургас и Армения. Луис Армстронг, ти просто му предаде цялата и усмивката, и самото щастие, което каза и Жорно Низамов. Имаше стойката на Луис Армстронг, въобще беше наистина прекрасно. И това жена да прави Луис Армстронг, аз не съм го виждал до сега. Хилда, тебе искам да чуя. Най-важното е, че придаде онази сладост, която той носи. Много малко хора имат тази харизма като него и тази откровенна детинска сладост, която носи той. Поздравявам те и искам да ти кажа, че този образ, според мен, пък може да те доведе съвсем спокойно до финала. Благодарим, Фънки!
Абе, на мене повече ми приличаш, имаше един цигански оркестър, шоколадовите момчета. Там на един Васко, ама карай. Разбирам колко е трудна задачата ти. Така ли? Много добре разбирам. Интересно. Да. Той е фънки пък в Горе-долу го докарваш, ама... Знам, че не се получава много. Много си мил фънки, благодаря. Маги, ти какво мислиш? Аз мисля, че актьорската ти задача се получи страхотно. Беше абсолютно на сцената той. Имам тук-таме забележки с пеенето, естествено това, което чух, но аз изобщо не съм си и мислил, че жена може да докара този тембър, който ти докара. Така че като изключа тук-таме неточности, за мен беше перфектно. Само да ти кажа, ще видиш, че за Нона и Джуджи няма да говори така. Нали си спомняш на радио? Благодарим ви! Ако сте харесали черната бургаска маца и нейния Сачмо, гласувайте за Милена Маркова номер 17405. Аплодисменти още веднъж за Маца. Маца, благодаря ти. Заеми си място на дивана. Неузнаваема, неузнаваема. Абсолютно. Сега е ред на